какво става това внимание, аз ще падам, няма да сме DNF този път, за да може да... Ти също се изчакваме, накрая. Васес, кое си? С батито. Еми аз съм, и аз съм с него, не мога да сме еднакви. Та, започваме. Boom ready to play. Аз не съм по-добре, така че... Няма да не фъпуса този път. Не, една обиколка е направено. И сега някъде трябва да скачиме. Набирай. Защото тук ние да обикаляме през някакви мелници, не знам какво ще плува. Да бе, защото има толкова на чисто чекпоинтове, бе. Не знам. Пак. Хора, много е странно в моя канал, само, нали, аз като го кача клипа, се чуваме и двамата добре, сега как паднах. А пък той като го качи, се чувам аз някакси супер като в сифон. Все едно съм някъде в... не знам. Ау! Много напред отиди, бе. Ай! Оле, не човек! Ау! Стига, бе, не мога да го уча, бе, човек! Как да го мина? Аз съм толкова зле в преценяването. Не можеш да учиш. Ай! Ай! А защо така? Защо така куна налево? Майко, как ме заклад това? Честно. А, възе! Не! О! Мина го това. Защо не намалих? Да, поднах. Сега ще се засиля. А, стига, бе, човек, бе! Пак ме погреба. Пак ме погреба. Да, тук бавничко ще го мина. Ето. Ай, стига ми, мен ме погреба. Добре, да. Той изглежда супер лесното, обаче... Да, ма не, чак... ма не, просто много тъпи мотори си избрахме. Да, наистина. Оле, мале. Оле, ма защо... Не, Васе, много гадно зави, аз по-хубо беше да го мина това. Не, това завива. А, не, много съм сок. Не! А, къде си върча? Видяхта. Ай, бензлини, I can fly. Добре. Изчакаме на следващия чекпоинт. Се опитам да го мина. Оле, ес, минах го! Добре, чакаме там! Добре, чакам. Не! О! На чекпоинт. Добре! Там съм. Ай, изчакам. Беш ли? Ме ми изписва wrong way да тръгна за финал. Чакай. Айде бе, докъде ще го стигна, пък ще чакам ако трябва на финала, аз не мисля да стигна до финала. Добре, засилвам са. Засилвам са, не знам на къде съм в момента. Ооо, ес. Васени, после ще умираме много. Ще видиш що. Аз това не мога да мина. Не така, бе. Супер. Yes. Взей друг чекпоинт. Просто го минах. Ето. Пълна газ. Ай! Е, защо, бе? Изведнъж ми изхвърча тоя финиш. Те не знаят Васе, сори. Е, чакай, аз това ще го спра, няма го качвам това моето. Що? Е, защото това тук е брутален фил направихме. Не, ще си. А, ти това още тук не му е миниш. Зато това нога, просто неподходящи мотори си избрахме. Ама гледай как отскача, бе! Не, много смешно завива, аз така умирах. Здравейте, аз съм Шарох Хекс, мен е Пикпук и днес играваме GTA Online, ще минаваме едно много шантаво състезание. Не прилича на нищо на картинката, но все пак се пробваме. Та е, хора, за мен това е второто състезание, защото Шадова, нали, не искаш да снима това първото. Вижте това какво е. Уп, туист, уп. Въобще това не сме го играли. Да, със сигурност. А кое си вземе? Аз съм си зваката. Не, тук има Адер. Адер взема аз. Аз съм Садера. Аз Адер или Зенторно? Кое да си взема? Аз съм Садера, не знам какво искаш. Аз си взема късъм Зенторното. Добре. Айде, да сме с различни коли. Окей. Okay. Добре, хора, моля ми следим, аз толкова бавно тръгвам и ваката не мога да качи сградата. What the fuck? Забих се тука. Чакай малко. Чакай. Максата, молец! Не! Знаеш как бях набрал, бе, човек. Втори опит. Еба си бърз. Втори опит с моята вака. Да видим. Не, вижно. Видя ли докъде си скачи? Взели чекпоинта. Не, не можах. Брутания фил. А, как съм? Моля ти се. Добре. Yes, Васе, взел го. Добре, браво на тебе. Това откъде трябва да се качим? Дай респауни си, ще се качи само. Така, иначе бе. И аз това се чурех къде. Много тъпо, бе. Окей, качихме се сега да видим. Време е за first person. Защо бе, моето момче? Не бе, добре, чик се и тука. Уау, завива ми се свят, хора. Взех чекпоинта, Шиван. First person ли си? Да, ама се разбия долу, се разбия. Да, разбих се. Майка му става. Как се чу, как? Оле. Не. Добре, тая вака за нищо не става, бе, човек. Хора, падам... от небето.
Добре, това е супер краткото. Само е това там беше гарното от началото. Това е кратко, обаче аз това набиране не мога мина първата рамка. То няма други рамки, освен... Няма, виж, аз не мога да го мина, бе! Защо, бе? Ти DNF? Ими няма нищо, просто финишири да видиш. Добре. Кажи какво ме гледаш. Време за финиш! Гледаш ли? Чай, чай, момент. И 3, и 2, и 1. Айде, бе. Гледай сега. Това е макса на набиране. Чакай, бе, не, черно ми е. А, я, това ли е макса? Ето тук. Ти не можеш повече. Е, това няма минаване с твоята кола. Няма, с моята няма, аз избрах хадър обаче. Карай. Ваката. Ваката. Хора, не си купувайте вака, ако ще игра. В смисъл, тя е моята кола. В смисъл, нали, аз съм собственика на тази количка, но купих си я преди, не знам защо. А пак сега си избрах хадъра и ти ми избра тази кола, не знам защо. Както и да е, ако ви е харесал клип, ще дадете лайк, ако сте наляват още много такива клип, може да се абонирате за нас. Аз бях Пикпук, това беше Shadow Hex. Чао, чао от мен.